И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Алил и днес играем Minecraft в Survival Games. Така, най-после започнах да снимам клипове на Minecraft. Малко ги бях позабравил да играя, нали? Така, започваме. Мисля да има общо 2 или 3 игри. Ще изиграем. Така, къде да влезем? Там, тим. Ще сме с някой тим. Искам да влязаме. Влезни. Добре. Аз съм тим с кой. What? What? Какво? Help me? Това с мен, Това с мен. Ти ме предлагат, не мога. What? Какво става? What? Да. Help? Добре, ще спра за малко клипа. Така, ето ни пак. Но този път да ви стане отново този лак. Така, IP-то на сървъра ще го има долу в описанието, затова ако искате, нали, вие да играете, влезте в описанието на клипа и ще ви покажа. Там ще има IP-то. И ако направя или ако вляза в някакъв сървър, също ще напиша IP-то. Така, да играем този път, само да видим. Вълкидинък. Искам да джойна. Join. Какво? Добре, ще джойна тук. Айде де! What? Какво става в този сървър? Лаговица на Макс. Джойнах, ма... Как джойнах? Гето, какво? Добре. Не този почте и може да играем. Това е някакъв вип. Една минута. Така. Дайте по един лайк. Правя тези клипове заради вас, да може да ви харесат. Ако ви е скучно да гледате. И сега ще видите моите оригинални умения на тази игра в Survival Games. Да. Оп. Така. Да видим. Добре. Ще ме разкатаят. Бъди честна. Добре. Хана. Супер. Така. Бързо да намерим да участваме. Бягаме далеч от спална, защото... Да бягаме далеч от спална, защото тук ще ни размажат. Там седят само протата. Не като мен.
Името ми е Нуп. Има Нуп в него. Така. Там има, виждаме един чест. Да видим какво ще има в него. Нещо яко. Броня. Лапи ще вземем и пръчки. Какво? Две пръчки. Да сложим бронята. Нека не намаля. Би. Той ми лагва. Това не е честно. Както видяхте, много съм добър. Нали, много съм добър, направо нямам думи. Добре. Сложим там. Пак това отглеждане. Гледаме мап. Get what? Това сигурно е нещо ново да гледаме мапа. Не знам. На всички го има. Добре. Да. Айде искаме тем с този. Айде дали тем. Чому да пиша. Приятел Енен. Както е. Сме се забравили да пишем тим, защото обикновено не трябва да има тимове, но с този се харесваме ми се прави. Добре, сигурно иска да сме тим. 5, 4, 2, 1. Както? Газ, дай. What the fuck? Мокри. Добре, аз съм готов. Размалю. Добре, сега ще бягам. Аз ще бягам. И няма да спирам да бягам. Аз ще бягам. И ще бягам. И няма да спирам да бягам. Аз ще бягам. И ще бягам. И ще се гледа назад да видя дали едва някой. Аз ще бягам. И ще ям моркови. А пък аз мога картофи. Пък си картофчин. Аз ще бягам. И няма да спра. Докато найда някой чест. Аз ще бягам. Найдах нещо тука. Бе, не мисля тук да няма никакъв чест. Добре. Добре, вход. Това да не преспая гената. Yes. Така. Добре, да видим на горния етаж. Лагавици. Ето гледайте. Там с тази стълба не може да се покача. Много големи бъгови неща стават тук. И гледайте да ми намеря някакъв чест. Такъв да си остана. Аз съм го понигнах, че да намеря. Не да кажеш да аз съм го. Не гледа тинки. Малко паркур. Така. Добре, значи. Тушки.
На времето имаме яко меч. Така. За да ми дойде. Нека да дойде сега да го ступам. Лапме ме. Добре, първо нека да не идва. Аз тук ще си забутам. Само още едно честенче. Гащи. Най-после гащи. Така. Като свърши тази битка, аз си приключвам с клипа. Така. Следвам да спра за малко. Така се следвам за спирането, но трябваше да спра. Тук влязохме в един кораб. И мисля да се потеля там горе, ако мога. Първо ще гледаме ето тук. Нали да честен, че чест. Ето имаме броня. Имаме хубав меч. Само някой да нема сайна броня и диамантен мечове. И диамантено нищо. Че ще се мре. Горе има ли някакви дете, знаете? Няма никакви дечест. Добре. Не снимахме. Хапваме. И даваме газ. Така. Бъдехме се оставите бокчета. Няма нищо под бъдете бокчета. Лап. Казвам ви, някакви бъги да стават, не могат да струби, аз не мога да се катеня. Добре, скачаме. Йоло. Пак ще трябва да спри клипа. Така ме. И сега тук има някакъв паркур, за да идем догоре. Ама не мога да го мина. Тъм не съжалявам, дано в клипа да се вижда нещо тук. Тук сега има някакъв паркур. Аз се удрям горе в нещо и то не може. Останахме 4 човека, аз и сигурно и други 3. Така. Често. Аз сигурно ще съм най-слабия. Ще убият пръв. Там има един кораб, това е конца. Добре. Да видим кой ще победи. Хело. Аз остава с седни с диамантен меч. Добре, това ще бъде от този клип. Дано да ви е харесам. Оставете по един лайк, абонирайте се. Ако не сте абонирали, ще се гръмна като този клип. Добре, ще се видим в следващия